много екстри. И тази гимнастичка е с всички екстри. Хайде всички вдигайте ръцете, гимнастички ханша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете и с кеф милионите тази нощ харчете. Какво? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Избухване жестоко, ударъци ще има, само да не вземе някой да ме снима. Схемата ясна, рокята тясна, я не ми се смей, ще взема да те плясна. Само да те питам, имаш ли покана? Много екшен, папи, и малко драма. Той як так, всеки знае как да танцува и бори. Едно, две, три, гимнастика! Тази гимнастичка е с много екстри. И тази гимнастичка е с всички екстри. Хайде всички вдигайте ръцете, гимнастички ханша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете и с кеф милионите тази нощ харчете. Какво? DJ Oxide Original. Едно, две, три, гимнастика. Опаджами стол. Опаджами стол. Едно, две, три, гимнастика. София, Пловдив, Варна, Бургас. Опаджами стол. Русе. Опаджами стол. Хайде всички вдигайте ръцете, гимнастички ханша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете и с кеф милионите тази нощ харчете.